сме се събрали. Казвам се Александър Иванов и днес ще помагам на Димитрина, за да може да представиме това, което фирма Каяни е измислила. Вече имаме няколко две заснети свидетелства или два заснети разказа на майка и на Димитрина и на Люси, качени са в интернет, някой от вас може да ги гледа вече. Ако не сте ги гледали, ви ги препоръчвам да ги гледате, защото вече от България ги гледат хората. Нали нямате нищо на против? Добре. Тази фирма е американска. В брошурите, които са пред вас, вие сте видяли общо взето продуктите, които те предлагат. Продуктите са само 3. Това е много добре, защото лесно се запомня всичко. Фирмата американска работи от 5 години само на пазара, но това е достатъчно, за да се развие тя толкова много, че да обхване 3 континента. Сега в България тя е от 2 месеца, от края на септември, някъде, нали? Октомври, ноември, декември. 3 месеца е фирмата в България. Ние сме първите ентусиасти, които сме се захванали да ползваме продуктите, за да видим ефекта от тях и да го презентираме на нашите приятели, близки и роднини. Вие знаете, че Димитрина е първата тук във Враца и от първите в София, които се занимават с това. Аз идвам от Варна. Там сме само двама за сега. Но това е добре. Това е добре, защото ще можем по собствен начин, с наше собствено виждане да представим фирмата така, както смятаме ние, че е добре. И така, когато сме изгубиме нещо в живота, най-често ние си казваме, абе здраве да е, да сме живи и здрави. Защото знаем, че здравето е това, което ако го нямаме, нищо друго няма смисъл в този живот. Когато обаче няма здраве, тогава идват проблемите и главоблъсканиците. Какво да правим? Към кого да се обърнем? И почваме. Знаеш ли нещо за това? Нещо, може ли някой да им помогне за това? Може ли някой да им помогне? И сега аз мисля, че продуктите на Каяни имат за цел да помогнат на всеки във всяка една област. Без, разбира се, това да е панацея. Извинявам се предварително. Има ли лекари между вас? Медицински сестри? Да. Медицински сестри, да. За Люси? Добре. Добре. Аз няма да боравя с много информация лекарска, защото хората трябва да го чуват на достъпен език. Но все пак ще има и някои термини, които бих искал да кажа. Фирмата представя само 3 продукта. Те са наречени триъгълник на здравето. Там в брошурите вие вече сте ги видяли. Триъгълник на здравето. Какво е значението на думата или на абревиатурата Каяни? Едно щастливо американско семейство отива 2005 година в Аляска. Среща се случайно с изследовател, който казва, че там местното население не боледуват нашите болести. От диабет, не получават инсулт, нямат високо кръвно налягане, нямат астма и така нататък. Нямат рак. В езика, разговорния език, те нямат думи за тези болести. Това е добре. Нямат думи. Не съществуват тези болести. И той казва, забелязвам, че техният начин на хранене е различен. Те използват в менюто си основно 2 храни. Това са диво растящата боровинка в Аляска и риба сьомга, която в студените води на Аляска те сами улавят. Това са 2 основни храни в тяхното меню. И така, наблюдавайки, той вижда, че това помага на техния организъм да бъде здрав. Разбира се, те не живеят този стресиран начин на живот, който живеем и ние. И много други фактори, които са причинители за нашите заболявания. Но въпреки това, тези храни благотворно влияят върху тяхното здраве. В ресторанта на това семейство се сервира боровинка. Всяка сутрин те казват, защо ни го давате, ние не сме си го поръчали. Сервитьор каза, за нас това е Каяни. Това е такъв индиански диалект там в Северна Америка. Каяни означава силно лекарство. Силно лекарство. Боровинката. И така, първият продукт, който искам да покажа, това са фамилиите, които са основатели
на фирма Каяни. Първият продукт се нарича Sunrise. Ето го. Sunrise. Това е екстракт от плодове. Няма никаква синтетика вътре. Чист екстракт от плодове. Плодовете са 10 на брой, плюс витамините, които са вътре. Разбира се, там ги има написани, но аз ще кажа няколко думи за плодовете, които са вътре. Това са синя боровинка от Аляска, червена боровинка, червена малина, годжи бери, нони, грозде конкорд, още един вид грозде, алоe вера, прополис. Изпуснах ли нещо? Нар, червен нар. Нони каза. Значи, доста червени плодове има вътре. Доста червени плодове, което е добре. Може би вие сте пили различни от тях. Червена боровинка, може би годжи, наричан императорски плод. Нас сме яли всички, но не в такива количества. За алоe вера и неговите чудотворни качества сме чували, моята баба си правеше всяка година. То си има има си положителните действия, алоето, което е вътре. Така, ето ги продуктите. Заснети. Трябваше да го включа, за да се подсетя, но нищо. Първият плод, за който искам да говоря и да обърна внимание, е синята боровинка, която е вътре. Тази диво растящата боровинка в Аляска. Някой от вас брал ли е боровинки? Къде растат тези хубавите боровинки? Планината. Планините, там където хората не ходят много често. Нали? Там където не е замърсено. Точно заради това, тези храни са полезни за нас. Не тези, които са от оранжериите. Там, където с изкуствени торове се турат и по всякакъв начин човека ги обработва. Те вече стават пластмасови. Вие знаете, че продуктите, които човек отглежда, вече те нямат тази хранителна способност за нашия организъм. Те стават пластмасови. Вече стават пластмасови. Тази синя боровинка обаче все още е диворастяща в Аляска. Има много... Малък екрана няма да може да се вижда. Има много боровинки в света. 450 вида. Много. В България има 5 вида боровинки. Продуктите са 5. Но тази е различна. Тази по големина е различна. Ако нашата боровинка, примерно, е толкова малка, от Аляска боровинката е колкото грозде. Тази е голяма. Тази диворастяща в Аляска боровинка расте в тежки условия. Вечер е много студено, сутрин през деня е топло. Затова в обвивката си тя изгражда много антиоксиданти. Много антиоксиданти. Те са полезни за нас. Сега ще кажа защо са полезни. Ще пусна една малка анимация, която показва действието на антиоксидантите и през това време ще говоря. Така, това са нашите клетки с бялото. Има един основен вредител в нашия организъм и това се нарича свободните радикали. Това са тези малки черни точки. Свободните радикали атакуват нашите клетки. Един лекар каза така: нас в училище ни учат, че първо причината за заболяванията в човешкия организъм са две. Едното е атаката от свободните радикали. Вижте какво правят на клетките. Другата причина е възпаление, вътрешно възпаление. Това са основните причини. Всяка друга болест, която се развива, е следствие на тези две неща. Това за мен беше добре. Тоест, когато ние знаем корена на проблема, много по-лесно е да го ударим. Затова този плод е мощен антиоксидант. Антиоксидантът противодейства на свободните радикали. Ще го обърна и към вас. Свободните радикали повреждат нашите клетки. Как сме атакувани ние от тези свободни радикали? Замърсен въздух, пушене, храни, които са обработени. Вие знаете, че освен пърженето, храните вече са обработени по много начини. Съдържат много ета вътре, много. ГМО-тата, алкохол, употребяване, захарта. Вече захар има във всичко. В кока-колата пък да не ви казвам колко много захар има, сигурно ще спрете да пиете кока-кола. В този продукт няма захар и няма подсладители. Това е добре, защото става за диабетици. Това е добре. Така.
антиоксиданта се бори с тези свободни радикали. Той спира тяхното вредно действие, за да не се поврежда все повече нашия организъм и възстановява тези клетки, които вече са били повредени. Това е основното действие на антиоксиданта. Затова той е много важен за нашия организъм. Антиоксиданта е средството, което действа в нашия организъм противоостаряващо. Това е много важна функция. Противоостаряващо. Не, че няма съвсем да остареем. Един лекар казва така: ако човек от ранна възраст приема антиоксидантите, които са му необходими като дневна доза, това е дневната ни доза, 30 мл. Каза, ако приема всеки ден необходимата му доза, тогава средната продължителност на живот би била, колко смислите, че би била тази средна продължителност? 150 години. 150 малко множко дойде. 120. 120 казва лекаря. Тоест, има неща в нашия организъм, които ние можем да контролираме или можем да имаме превенция, както се казва. И по този начин ние да се предпазваме от вредните влияния на нашия начин на живот. Нашия начин на живот не винаги е здравословен. Затворени ред, винаги между 4 стени, облъчвани с телевизори, компютри, GSM-и. Нали, това е облъчване, знаете, че ни действа вредно. И земята вече се изчерпва. Озонова дупка, лоша храна. Имаме нужда от нещо допълнително да си набавяме в организма, за да се стабилизира този организъм. Сега вече хората остаряват преждевременно и умират преждевременно. Аз имах братовчет, който преди 3 години почина на 47, без да е болен. В смисъл, без да е легнал на легло. Нещо в сърцето го стегнало, влезнал в аптеката, какво си купил, не знам, едно кафе, отива до колата с ключа да отвори, пада там и до там беше той. На 47. Един мой приятел умря сега, март месец, на 47. Какво да ви кажа? Просто вече хората умират. Вие знаете, аз не съм единственият, който познавам такива хора. Антиоксиданта действа противоостаряващо. Тези процеси в нашия организъм, които увреждат органите, това лекарство, този сок, би могъл да предотврати това действие. Аз искам да ви дам да го опитате, защото приятно не сте. Можете да си го изкривате в стола и ще усетите приятния вкус. Защото вкусът е много приятен. Ето така. Заповядайте. После Димитрина ще ви даде още, за да не се разконцентрираме. Само искам да ми кажете дали е вкусно. Така, стискайте го като шампуанче. И така, тази боровинка, за която станала, приятно ли е? И е естествено, без синтетика вътре, без захар и без... На боровинка, да. 30% от съдържанието на този сок, мултивитаминен сок, 30% е тази боровинка, за която говоря, от Аляска. 30%. Защото тя е много мощен антиоксидант. Тя помага за възстановяването на нашия организъм. 30%. Така. Да ви кажа сега няколко цифри, може би ще ви бъдат полезни и интересни. Лимона като антиоксидант е 670 единици. Не е силен антиоксидант. Годжи бери е 5000. Грейпфрут, ние знаем, че това е много добър плод. Днес гледах, че е 22 300 единици. Силен антиоксидант. Антиоксидантността се измерва, има една мерна единица, която се нарича ОРАК. ОРАК е съкръщение и означава Oxygen Radical Absorbing Capacity, т.е. възможността на този плод да абсорбира окислителите или свободните радикали. Това значи. Грейпфрута казва, че е 22 300. Този плод има 35 000 единици ОРАК антиоксидантност. Другите боровинки, за които споменах, 5 вида в България или общо 450 вида в света, нямат тази антиоксидантност. Може да преровите навсякъде, те нямат тази антиоксидантност.
Затова точно тази боровинка е сложена тук. Има цял лекарски екип, който се грижи да изследва и да комбинира съставките на този мултивитаминен сок, за да има той действие. 35 000 единици по ОРАК. Така. Освен това, необходимите витамини и минерали, витамин С, целият Б-комплекс, там са написани в брошурите, витамин Д и така нататък, таурин, ниацин. Това са много полезни за организма естествени витамини и минерали. Сега да кажа няколко думи за другите продукти, които са вътре. Първият е червената малина. Като цяло тя е известна с това, че намалява възпаление и болка и помага при нарушение в менструален цикъл. Това са основни неща, с които тя е известна. Алоe вера. Ще ви кажа нещо, което четох в една книга специално за алоe вера. Ако едно лекарство, което и да е то, има в себе си една основна единица, нека да го нарека така, около която се изгражда самото лекарство, това е лекуващата единица. Всичко около него са разни съставки, подобрители, отсветители и така нататък и така нататък. Алоe вера в себе си съдържа 150 такива единици. Представете си, все едно 150 лекарства са събрани в едно. Добре ли? Разбира се, не всяко алоe вера е алоe вера. Там пък има 360 вида алоe вера. Няма да говоря за тях. Ще стане много дълга моята презентация. Но, обръщам внимание на това, че плодовете са добри като цяло. Алоe вера, тук съм извадил някои неща, с които то е най-известно. По-точно, укрепва имунната система и укрепва храносмилателната система. Прочиства от токсини. Това е най-важно. Когато човек употребява синтетични лекарства, всички ние употребяваме синтетични лекарства, така ли? Организма не може да се изчисти съвсем. Тоест, задържат се в нас токсини, а и от храната също се задържат. И няма изчистване. Само пиенето на вода не може да ги изчисти. Разбира се, че трябва да се пие вода. Този продукт помага за изчистването на токсините от организма. Това е много важно. Ще ви дам един пример. Една майка има детенце, което е болно от аутизъм. Знаете, че все още аутизма не се лекува. 14 годишно момченце. Мозъчна дейност нулева. Не може да ходи, на памперсие, не може да се храни самичко. 14 годишно момче. Тя казва, че 9 месеца му дава само това. Това, което е дневната доза от витамини и минерали, този продукт, който почиства от токсини и стимулира нашата имунна система, само този продукт. След 9 месеца резултатите са: първо, детето не е на памперс, само се обслужва. Второ, може да върви самичко. Тя го води на кино, води го на някакви уроци. Трето, то се храни само. И четвърто, тя казва, моето дете не можеше и 30 секунди да стои на едно място. Защото токсините вътре, те го карат да се гърчи постоянно. Казва, сега то може да стои 2 часа. Само от този продукт. Ако някой знае, дете болно от аутизъм да се е излекувало, да ми се обади. Защото аз не знам за друг продукт, който. Аз поне не знам. Затова аз с удоволствие презентирам тези продукти. Останалите неща, които се съдържат вътре. Червена боровинка. Облегчава инфекции на пикочните канали. Всеки си знае проблемите, няма да ги коментирам в детайли. Гроздовите зрънца намаляват кръвното налягане. Гроздовите конкорд стимулират производството на азотен моноксид, за който ще говоря малко по-късно. Нара подсилва сърцето и защитава простатата. Мъжете да внимават. Нони подпомага клетъчното функциониране и кръвообращението. Годжи бери действа преканцерогенно и намалява станните възпаления. Пчелния прополис, всички знаете, че меда е страхотен като храна. Облегчава екземата, псориазис, подобрява издържливостта и мозъчната дейност. Много добре. Общото действие на този продукт е предпазване от външните влияния, които са свободни радикали и увреждането на нашия организъм, действа противоостаряващо,
Това е така, ако се ползва редовно. Действа противоостаряващо, действа ползотворно на храносмилателната система, очиства от токсини. И понеже вътре има таурин и достатъчно витамини, действа тонизиращо. Как ми подейства на мен? Аз сутрин се събуждам обикновено около 8 часа. Пиейки този продукт, аз ставам между 6:30 и 7 часа и съм си починал. Наспал съм се. Не съм свръхенергизиран да стане и да почна да правя нещо. Просто се събуждам, не ми се спи вече, ставам и аз имам поне 1 час повече този ден. За мен това е добре. Има хора, които не могат да спят, но за тях има един друг продукт, за който ще говоря малко по-късно. В общи линии това е продукта. Аз видях в един каталог на една добра фирма, че тези продукти, които са вътре, боровинка, годжи бери, нони, така, ги има, но те са на таблетки. И така, ако аз искам да получа точно тази консистенция, аз трябва да изпия една шепа витамини хапчета. Една шепа. И това, ако вие го смятате за здравословен начин на живот, пиейки хапчета, за мен не е приятен. Сока ми е много по-приятен да го приема. И той е толкова концентриран и наситен, че аз нямам нужда от повече. Синтетичните лекарства, които се приемат, които пие всеки един, се усвояват само 20% от организма. Знаете ли това? 20%. Течните лекарства, които пиете, или течните витамини, се усвояват 50% от организма. Този продукт се усвоява 97% от организма. Някой го е изчислил. 97%. Пълна усвояемост. Може да е малко, но от сърце, както се казва. Много добър продукт. И така. Казва се Sunrise, защото се пие сутрин. Sunrise означава изгрев. Пие се сутрин. На гладно. Един културист каза, че витамините се пиели след храна. Да, но той пие синтетични витамини. А тези са естествени. Естествени са. Вътре има фибри, така че помага за перисталтиката. Който е пил, знае. Вторият продукт, който искам да ви представя, е Nitro FX. Ето. Този продукт е концентрат, екстракт от едно растение, което се нарича нони. Все още за нас е непознато. Ето това зеленото като плод. Но не точно от плода, а от кореновата му система. Моя позната каза, че сока от плода на това растение нони се продава в магазините, но той е като компот. Няма тази сила. Екстракта от растението, от кореновата му система е 54 пъти по-силен, отколкото плода. Това е добре. От този продукт се пият само половин кап помер, което е може би 10 капки. Стискам в устата сутрин, преди да пия това нещо. Аз приемам това. Сега ще обясня как действа екстракта от това растение. 1998 година 3 учени изследват организма и са наградени с Нобелова награда за това, че те са открили действието на така наречения азотен оксид в нашия организъм. И са го нарекли молекулата на живота. Така е наречен. За това свое откритие, как действа този азотен моноксид в нашия организъм, те получават Нобелова награда, 1998 година. Ще ви кажа действието на азотния моноксид. Когато човек е млад, нашия организъм произвежда много от него. Нашите клетки, ендотелните клетки произвеждат, когато човек е до 25 години, толкова много азотен моноксид, че кръвта тя не се сгъстява, а тече много бързо. Тя е ливка, има вискозитет. И така имаме кръвоснабдяване навсякъде и клетките се хранят лесно. Азотният моноксид участва в храненето на самата клетка. Ако това е клетката и капилярите, кръвните са тук някъде, по средата има моноксид азотен, за да може да приема клетката хранителните вещества. Това е много полезен и важен той да участва да го има в нашия организъм. Толкова много е производството му, че ако клетките, един лекар казва, ако ги разтелим, те могат да покрият 6 футболни игрища. Толкова много клетки имам.
с годините, поради лошо хранене, живот, стрес и така нататък, те намаляват своето производство. Затова човек вече не може да абсорбира храната, която се храни. Затова той се чувства по-гладен, има нужда да се храни повече и по този начин се пълнее. Разбира се, ако яде и вкусни неща, още по-лесно се пълнее. Но азотният моноксид участва в бързата циркулация на кръвта, наречена молекула на живота, в абсорбирането на хранителните вещества. И един презентатор каза така: без въздух ние можем да живеем 3-4 минути, да речем. Без храна до 40 дена може да се живее. Без храна. Без азотен моноксид в нашия организъм ние можем да живеем само 2,8 секунди. Толкова е жизненно важен този азотен моноксид за нашия организъм. Изглежда, не ме разбрахте. Толкова е важен. Когато приемаме този екстракт, тогава, слизайки в стомаха, нашия организъм е стимулиран да произвежда азотния моноксид. Това не е азотен моноксид. Азотният моноксид е газ. Но без неговото действие нашия организъм започва да отслабва. Детето, когато се пореже, за 3 дена раната му се възстановява. Горе-долу. Ние като се порежем, на нас ни трябва 2 седмици. Това е действие на азотния моноксид. Жизнено важно нещо е да имаме. Така че когато човек се чувства отслабнал, това тонизира организма, защото раздвижва кръвта. Всяка една клетка е зависима от азотния моноксид. Всяка една клетка. Подобрява се като цяло кръвообращението, оптимизира се сърдечната дейност, увеличава се енергията, подобрява се сексуалната дейност. Виаграта е форма на азотен оксид, само че е изкуствена, синтетична. Затова има увреждания, оглушаване и ослепяване. Но Виагра се продава. Миналата година се продаде 48 000 таблетки. Регулира се теглото, изцяло естествен, без странични действия. Пак естествен, без странични действия. Още нещо важно. Одобрен е за спортисти и олимпийски състезатели. Това означава, че когато човек го приема, понеже не е синтетика, при допинг пробите никой нищо няма да отчете. Естествен продукт. Без странични действия. Затова фирмата има една разработка. Това е Extreme. Същия продукт, само че е обогатен с цинк, магнезий, Q10, хром и ниацин. За спортисти за по-бързо възстановяване на формата им. Общо действие на този продукт. Основна посока: кръвно налягане, възстановяване, сърце, имунна система, мозък, потентност. Действа противовъзпалително. Казахме в началото, че възпаленията и свободните радикали са двете причини за заболяванията в човека. Действа противовъзпалително. Интересно нещо, че лекарството морфин произвежда азотен оксид. Само че има зависимост, защото е синтетично. Това е болко успокояващото. Морфина произвежда, кара организма да произвежда азотен оксид. Намалява туморите, забавя растеж на туморите. Действа на скелетните мускули. Мога да чета, защото не го виждам така. Разширява кръвните канали. Въобще работи в посока на нашата кръвоносна система, а когато кръвоносната и имунната ни система са добре, просто организма така ни е създаден, че да се самолекува. Чували ли сте за барокамерите? Чели ли сте? Чували ли сте? Майкъл Джексън на времето беше спал в такива барокамери. Барокамерите са направени така, че вътре атмосферните условия са с по-високо атмосферно налягане и с по-наситен кислород, което означава, преди да стане потопа, Ноевия потоп, Земята е била съвсем друг начин, устроена. Кислород е бил много по-наситен, затова са можели да живеят и тези животни, динозаврите. И атмосферното налягане е било по-високо.
Ще ви кажа два случая само. Едно момиче, което пада в един кладенец, кръка му отива горе, поради кръвоснабдяване и съхва крайника. И те решават, че трябва да се отреже крайника. Трябва да се ампутира. Но все пак го слагат в барокамера. И пръстите почват по-малко да порозовяват и това детенце е спасено и неговия крак е спасен. Един млад мъж се натравя с газ. Разбира се, той получава мозъчна смърт, той е умрял, но все пак организма продължава да работи. За да може да се вземат неговите органи, го слагат в барокамера, за да може да се изчисти от газовото натравяне. Впоследствие човек оживява, въпреки че има мозъчна смърт. Човек оживява в нормално състояние. Абсолютно невъзможно да се получи по друг начин. Абсолютно невъзможно. Но така сме създадени ние, че в подходящите условия можем да се самовъзстановяваме. Всъщност това искам да ви кажа. В подходящите условия, с подходящите продукти, нашия организъм, вашия организъм може да се самовъзстановява. Това е най-важното послание. Ако приемате правилните продукти, можете да се възстановите. Не да ме питате накрая, а може ли да лекува това, може ли да лекува онова. Казвам ви, че действието е върху цялата ни система. Имунна, храносмилателна, кръвоносна система. А когато се въздейства изцяло на организма, лекарствата, които се приемат, те как действат? Локално. Болка тук, болка тук, болка тук. Не така. А тези продукти действат глобално, върху цялото тяло. Така че вие може да го пиете за главоболие, но ще ви се оправи и жлъчката и нещо друго ще ви се оправи. И така, това беше втория продукт. Азотен оксид, без който не може да живеем 2,8 секунди. Третия продукт, и това е последния, се нарича Каяни Sunset, извинявайте. Ето го. Sunset означава залез. И се пие вечер. Това е омега-3. Омега-3 смесено с витамин Е. В аптеките, въобще по магазините, в търговската мрежа, вие сигурно сте виждали, купували сте си омега-3. Каква е разликата? Трябва да има някаква разлика. Иначе няма да съм тук. Разликата е в самата риба. Тази риба, от която е направен на този продукт омега-3, е сьомга, риба сьомга. Спомните ли си за индианците, които ядат сьомга и боровинки? От риба сьомга, прясно изтискана, вида на сьомгата е сокай, ако някой държи да знае. Сокай сьомга. Прясно изтискана, прясно уловена и пресована риба. Много е важно омега-3 да бъде прясно. Защото хора, които се занимават с производството на това нещо, казват, че омега-3 може да се прави от всякаква риба. От всякаква. Даже не е необходимо рибата да бъде цяла. В повечето случаи, за да бъде по-ниска цената, от рибите се изваждат някои части, които за направата на други продукти. Това, което остане, се пресова, излиза омега-3, капсулова се и се продава. Ма не било прясно за тази цена толкова. Или от всяка риба става омега-3, но то не е с такава сила в организма. Всеки, който кара автомобил, знае, че има бензин А95 и има 100 октана. Бензин ли е? Обаче един я върви ли по-добре? Това е 100 октана. Не е необходимо да пиете 10 години омега-3, за да получите резултати. Аз мисля, че човек, ако го пие, за да получи веднага резултат, поне 2 месеца, може да очаква резултат. Майка ти колко месеца го пи? 2 месеца. И получи резултати. Да. 2 месеца вече. И получи резултати. Да. Резултата, тя ще ви го каже накрая. Ние не я заснехме с видеокамерата и в интернет сме качили нейния разказ и може всеки да го гледа там. Но това е 100 октана. Тоест има разлика между риба и риба, между омега-3 и омега-3. Това е най-висококачественото омега-3. За да бъде още по-полезно обаче, фирма Каяни го смеси с витамин Е. Витамин Е, по принцип, има и на други места. Но също има една основна разлика. Витамин Е в този случай се нарича токотриенол. Един лекар казва, че витамин Е има 6 различни вида и това е най-силният и най-добрият. Колко по-добър е? 40 пъти е по-добър от останалите. 40.
Значи може да имате омега-3 с някакъв витамин Е и да не действа толкова силно. Обаче, когато има токо 3-1 вътре, това е витамин Е. Другия витамин Е се нарича токоферол. Така. Общото им действие как влияе върху организма? Сега ще изкажем слайдчето. Така, помага за регулиране на холестерола, затова поне лекарите основно го препоръчват. Регулиране на холестерола. Сърдечно-съдовата система. Повишава настроение и намалява стреса, заради витамин Е. Подобрява паметта, не само гинкобиловата подобрява паметта. Засилва метаболизма и регулира апетита. Това е много добре с метаболизма. Прави сияй на кожата и блестяща коса. Тоест, красотата започва вече отвътре навън. Вече отвътре навън. Вие знаете, че когато в организма има гнилостни процеси, както искате така го разбирайте, това се отразява върху кожата, върху ногтите и върху косата. Когато вие имате такъв мощен приятел, тези три продукта, бъдете сигурни, че това ще се отрази добре на вашата коса, добре на вашата кожа, добре на вашите ногти. Жените знаят защо. И така, важно е да се пие вечер, защото работи с черния дроб. Мои приятели пият и аз ги питах, кога ги пиете ли омега-3? Сутрин, на обед, когато се сетя. И казвам, и то се пие вечер, затова фирмата го е нарекла Sunset, което значи залез. За да си върши правилно работата, трябва да се ползва по предназначение. Това е сутрин, това е вечер, а това е по всяко време. Но този продукт, NitroFX, който произвежда азотен оксид, е връзката между тези два продукта. Връзката. Всеки от тях е добър. Аз, когато се чувствам изтощен или изморен, в чантичката си имам това, което е същото, но в малко количество. Тук ми е в чантичката. Вместо да пия кафе, слагам си 5, 6, 10 капки и то му освежава. Защото то за това е направено. Освен това, то помага да се абсорбира и да се разнесе по целия организъм, защото действа на кръвоносната ни система. Помага тези два продукта да работят още по-добре. Вие може да ги ползвате по-отделно и те ще ви вършат работа. Но ако искате резултати истински за кратко време, използвате и трите продукта. Използвате и трите продукта. Не случайно фирмата ги е нарекла триъгълник на здравето. Ако те можеха да бъдат съвършени по-отделно, може би нямаше да се нарече така. Но тяхното обединено действие е най-добро. Има една дума, която обяснява това обединено действие и тя е синергия. Ако един продукт може да повлияе на 10%, трите продукта ще повлияят на 100% в организма. Защото си помагат един на друг. Те си помагат един на друг. Така е. Това бяха продуктите. Малко са, не знам информацията дали ви дойде в повече, но действат изцяло за оздравяването на организма. Въпроси? Нямате, значи не сте ме разбрали. Добре, брошурите, които ще останат във вас, ще ви бъдат много полезни, защото там още веднъж можете да препрочетете тази информация. Има сериозен лекарски екип, който работи за разработването на тези продукти. Не си мислете, че някой просто така е седнал и си е решил да вкара този и този продукт, защото са му най-лесни и най-бързо могат да се намерят на пазара. Някой е изчислявал дали тези продукти да влезат, в какво количество, с каква концентрация, за да имаме ефект. Изчисляваме. Една от лекарките, която е част от екипа, тази дама тук вляво, преподавател в университет, тя работи с изучаване въобще на клетъчната система, как функционира организма човешкия, учен на високо ниво. Те се е поканили в началото за среща. Тя казала, свържете ме с вашите лекари. Срещат я с лекарите, съвсем скоро тя се присъединява към екипа и след няколко месеца тя става
не само работещ в екипа лекар, но тя става дистрибутор на тези продукти. Ако един лекар знае, че това, което препоръчва, ще помогне на неговите близки, той ще го препоръчва ли на своите близки? Аз го препоръчам на моите близки. Жена ми го пие, моето дете го пие. Скоро се замислям как майка ми и баща ми да го пият. Аз бих го препоръчал на всички, защото няма странични ефекти. Когато си купите някакви лекарства отзад, пише ли противопоказания? Пише ли? Ами тук няма такива. Няма. Тоест, дори да вземете по-голямо количество, няма страшно. Една майка, без диска, оставила детенцето си и той изпил Nitro-FX, тази доза, която е месечната доза. Наведнъж отваря го и оп! И тя се оплашила, разбира се, защото тя не е знаела дали нещо няма да му стане. Жената казва, за първи път в живота това дете е толкова кротко и спокойно. Казва, ако можех, щях да му давам всеки ден по една такава бутилчица. Малко е скъпичко за нея. Като казах скъпичко, да ви кажа колко струват. Този продукт в единични бройки струва 3,50. Тоест, сега, ако някой иска да си купи 10 бройки, от Димитрина ще плати 35 лева. Една кутия, като тази, съдържа 30 броя. 30 броя. Аз станах дистрибутор, за да мога да купувам продуктите на най-ниската цена. За себе си. За някой близък мой. Това беше основна моя цел. Да стана дистрибутор. Да ползвам най-ниската цена. Просто за протокола мога да ви кажа, че понеже има и други продукти на пазара, които са добри, аз съм дистрибутор и на други, няма да казвам какви са, но ползвам в ограничени количества. Тези продукти, понеже са уникални, аз си позволявам да ги презентирам. Много фирми искаха да бъдат техен презентатор, но те просто нямат продукт. Може да са много известни, но този продукт бие всички тях. Когато почнете да го ползвате и усетите резултати върху себе си, вие сами ще се убедите, че моите думи не са напразни. Така, този продукт Омега-3 за мен като дистрибутор струва 65 лева. 90 капсули има вътре. Препоръчително да се пият по 3. Ако искате, пийте по 1. Препоръчително. Този продукт като цена е 100 лева. Това е месечната доза. Или целият триъгълник, в зависимост от това дали сте дистрибутор или не сте дистрибутор, струва между 250 и 280 лева. Триъгълника. Но фирмата казва така, ако вие използвате триъгълника и сте се записал като клиент и не сте доволен, след 30 дена върнете ни опаковките, ние ще ви върнем парите. Кажете ми, моля ви се, едно лекарство, което вие сте пили. И отзад пише, или в аптеката ви казват, ако не ви подейства лекарството, върнете ни опаковката и ние ще ви върнем парите. Аз не знам за такова. Разбирате ли? Разбирате ли колко е уверена фирмата в това, че тези продукти, ако се използват по този начин, ще подействат добре на вашето здраве. Толкова е убедена фирмата. Тези лекари толкова са убедени в силата на продуктите. 30 дена, вие ги използвате, не сте доволни, връщате опаковките на Димитрина, тя ги връща във фирмата и фирмата ви връща парите. Без ДДС и без доставка. Значи, примерно, ако сте дали 250 или 280 лева, ще вземете обратно 200, грубо казвам.